Рано или късно всеки иска да има свое жилище. Но пък високите лихви... Стига с това мислене на дребно. Сега новият кредит от Fibank ти дава ей толкова ниска фиксирана лихва за 7 години. По-ниска и от теб. А с ниска лихва за години напред можеш да купиш точно желаната къщичка. Ипотечен кредит от Fibank. Ниска фиксирана лихва за първите 7 години. Това не е приказка, а реалност.